Здравейте, колеги фидеристи! Ето, че днес е ден, в който да си поговорим за риболов. Ще ви представя един от моите любими монтажи, така нареченият монтаж хеликоптер. Същият монтаж е много чувствителен и работи добре в водеми с повече водна растителност. В самия клип ще видите как се прави възел паламар, с който привързваме кошничката към отрязъка влакно или към самото основно влакно. За целта отново ни е необходимо да имаме влакно, парче влакно, на което нанизваме ето едно е такова манисто. Ето. Нанизваме манистото на влакното, след което вземаме един Т-образен вирбел, който е вирбел без карабинка, който се върти около оста и е във формата на буквата Т. Ето. Взимаме вирбела, ето така, нанизваме през тази част и избутваме назад. Пред него отново монтираме едно гумено манисто или така наречената мека перла. Ето така. Ето какво се получава. Това нещо свободно се движи по основното влакно. Взимаме една кошничка. В случая кошничката е отворена от двете страни. Ето я. 25 грамова. Но може да се използва и кошничка, която е затворена двустранно. И съответно да е напълнена с бял черви. Вземем края на влакното и го сдвояваме. Ето така. Прокарваме през ухото на самата кошничка. Ето така. И връщаме назад, при което връщаме влакното. Ето така. Прокараме клупа и тук разширяваме. В този отвор прокарваме самата хранилка. И ето така затягаме. В случая направихме възел паламар, който е един много изключително добър възел за такива монтажи. И да видим крайния резултат, какво точно се е получило. Ето само тук преди това изрязвам отново излишния край на влакното. Тук в основата, ето така. Ето нашата кошничка, ето Т-образния вирбел и двете меки маниста, които се движат по основното влакно. Тук взимаме друго парче основно влакно. Ето така. На който ще завържим една пуха. Ето, показвам ви
В случая това е една кука с опашка, която най-вече се използва при шаранджийския риболов. Вземаме куката, влакното прокарваме през окото на куката и правиме обикновеният самозатягащ се възел с 5 намотки върху парчето влакно. Ето, 2, 3, 4, 5. Свободният край на това влакно прокарваме през така получилото око. Издърпваме, ето така, и нашата кука е завързана за влакното. Отстраняваме излишния край. Тук поводът, дължината на повода играе особена роля в този вид монтаж. Значи добре е дължината на повода да е около 5 до 7 см. Ето сега ще завържеме повода. Отново с обикновеният самозатягащ се възел. Желателно е поводът да бъде от малко по-твърдо влакно, с цел да се избегне усукване. Ето така. Прокарваме отново през ухото. И затягаме. Ето. Това е нашият монтаж. Условно приемаме, че влакното е прокарано през водачите на фидера, но в случая да речем, просто сме използвали парче влакно, което е за самия монтаж. Но може, ето така, ето това парче, тук отново да направим възел, както и в предишните монтажи ви казах, обикновен клуб, който се прави с 3 намотки върху основата. Колеги фидеристи и всички, които обичате риболова, апелирам към вас, нека се обединиме и да кажем не на месарщината, не на браконьерството, нека да опазиме чисти водоемите, в които упражняваме нашето любимо хобби. И тръгвайки си от водоема, последното, което остава след нас, да са стъпките. Колеги, в дясно от мен ще видите предишните ми 2 видеоклипчета. В ляво от мен ще се появи бутон абониране. Ако до сега не сте го направили и имате желание, може да натиснете именно от тук и да се абонирате. И ако информацията от днешния видеоклип ви е допаднала, то моля дайте палец нагоре.